рецепта за вкусен карфиол. Ето и не една глава карфиол, 5 скиритки чесън, кокосово масло, кориандър, кимьон, куркума, червен и черен пипер, кайен пипер и сол. В тавичка слагаме кокосовото масло и поръсваме с подправките. Започваме от кориандъра, а след това кимьон. От подправките слагаме по колкото искаме. Куркума, червен пипер, кайен пипер също, сол, черен пипер. След това белим чесъна, слагаме го в чесън пресата. Разбъркваме подправките с кокосовото масло. Добавяме карфиола и разбъркваме много хубаво и старателно. Изсипваме карфиола в мултикукърната тавичка. Добавяме още сол, ако решим. И настройваме на 200 градуса за 15 минути. След това вече имаме един прекрасен вкусен карфиол, който може да гарнираме по всякакъв начин, зависи от нашия вкус. В случая песто и доматки с малко кълнова клеща.